Татенцето знае ли, че си тук? Ай, той всъщност той те праща. Следващия път, като Джаро иска да си затвориш очите, си отваряш устата, ясно ли? Ще пристигне контейнер с наркотици. Къде имате тази информация? Polisleri Burgaz'a gönderdiğin ya, o zaman niçin demir yolu sınır kapısında bizi bekliyorlar? Aranızda bir köstebek var. Тайникът е бил в същия вагон, точно под носа ви, Попов. Джаро ни прекара на гарата. Казва се Бирхан. Със сигурност трябва да знае кой е Хасан. Редовен клиент ми е, често ходя от тях. Полиция! Хвърли оръжието! Зарем, стой! Най-много, но от сърце. Явно само полицията не знае, че в понеделник вечер Иво Андонов ще опита да прекара тир с амфетамини през Калотина. Това е митничарят, който ми се влади в Бургас за пратката на Джаро. Очевидно са го притискали. Играта загробява. Ева Лагущер. Ювелирна работа. Иво вече не е фактор на пазара. Не бързай. Гологлавата конкуренция може да е в нокаут, но е важно какво ти ще предложиш на пазара. Я го докарай. Аз предлагам магия, Джаро. Най-сетне се запознае с младия гений. Спас, приятел. Не ми приличаш на химик. Студент съм в ХТИ последна година. Харесва ли ти лабораторията? Страшно е. Вчера се поиграх малко и направих няколко бързи теста. Кога почваш да готвиш? Както казах и на господин Гущера, ще ми трябва ден-два за калибриране на уредите. За кое? За калибриране? Ти не си от Института по метрология, бе. Прогноза за количеството. 50 до 70 кг седмично. С този гений бързо ще дръпнеш. До 2 месеца пазара ще е мой. Наш. След 2 месеца ще имаш други грижи. Като, например, как да нагазиш на турския пазар. Винаги съм знаел, че имаш потенциал. Крокодиле. It's absolutely everything. Put it back. The deal with our friend is to bring them the documents today. I'm your friend. I know what the deal is. I hope you realize what you are doing. I'm completely aware of it. Keep it for the transport expenses. It's all right. Everything's okay.
Babama mahkeme ile ilgili bir sorun olduğunu söyler misin? Какво правиш, бе, Кука? Нали ти казах? Без трупове! Забрави обаче да ми кажеш, че и ти го гласиш. Мислиш да го пипнеш преди мене, нали? Затова ми го даде. Ако знаех, че ще го разфасоваш, нямаше да ти го дам. Нямах избор. Глупости! Отишъл си с ясната цел да го свитеш, независимо какво ще ти каже. Да, така е! Проблем ли? И знаеш ли какво? Сега да беше тука мръсната мърша, пак щях да го нарежа на парчета. Защото това е единственото нещо, заради което вече живея. Няма да ставам съучастник в касапските ти изпълнения. Разбери ме. Добре, че си кофти стрелец, Марти. Или много добър. Какво знаеш за пълежа на лабораторията? Знам, че заради него скоро ще пламне цяла София. Иво Антонов е бесен. Гущер ли го поръча? Що е си толкова сигурен? Един от неговите пропя. Само вие, полицията ли, не знаете за какво става дума на улицата? Имаме си друга работа. По-добре отложете тогава. Сега и на шеф ли ще ми се правиш? Гангстърска война. Говори ли ти нещо? Нямаме нужда от тия лайна точно в момента. Приберете Гущера. По-добре е за мене, по-добре е за вас. Не мога вечно да удържам Иво Антонов. Сега ти ме разбери. Казвай, де. Лабораторията е аут. А в буса имало 60 кг, които след 18 часа трябваше да са в Малага. Това е пати го пак. Задействай другите два цеха. Първо, не са оборудвани, второ, няма достатъчно суровина. Колко време им трябва да влезе час? Месец. Месец ще те набивам, че? Имам идея как да ускорим производството, без да привличаме излишно внимание. Да? Гледай го в един филм. Може да стане. Не можеше, трябва да стане и се концентрирате изцяло върху износа. Ако остане нещо, тогава излиза на улицата. Не е добре, брат. Не е добре това. Така ще позволиш на Гущера да наводни улицата с лайняното си хапче. Гущера е пътник, само той може да е толкова тъп, че да ни удари и си заминава. Няма да е лесно. Нали знаеш, че го пазят куки? Някакви свежи идеи да имаш? Да, виж с него. Това даже не е идея, Росане. Я да чуя твоята идея. Сред следите от пожара са открити химически вещества и лабораторни уреди. Чие е помещението? На един дядка. Някакъв Иван. Може ли да направи фоторобот на този Иван? Едва ли. Човека на 85 години. И поне с 10 диоптера. По всичко личи, че е било лаборатория за амфетамини. А съдейки по мащаба на оборудването, предполагаме, че е на Андонов. Установихте ли причината за пожар? Експертизата ще е готова утре. Колегите обаче са открили запалителни вещества. Шефе, това магическо хапче май ще се окаже доста актуално, а? Значи Гущера се оказа най-печеливш от цялата ситуация, само че той е твърде древен за такова действие. Не, ако има Джаро и турците зад гърба си. Турската мафия не се интересува от вътрешния ни пазар. Да не забрави, че именно Гущера посрещна Джаро на морето. Това не доказва връзката помежду им. Приоритет на турската мафия е транзита на хероин. Докъде стигнахте с убийството на Бирхан? До неизвестен извършител. Смъртта му скъса нишката към всякаква информация за операциите на турците. Вие изобщо знаете ли къде пере парите си турската мафия?
Знаете ли нещо за финансовите им структури? Отговорите на тези въпроси ми трябват за вчера. Искам отново да проверите всички фирми, свързани с организацията на Фарук. Окей, това е ясно, а хапчето? Ако получим нова оперативна информация, действаме. Aslanda misafir beklemiyordum. Senin yeni barınağını görmek istedim. Fena değil. Birhan, senin rahat etmen için gereğini yapmış. Bir an için kim kaldığını... Ne önemi var? Onu ortadan kaldırmadan önce kime ve ne söyledikleri çok önemli. Merak etme. Bizim ortak işlerimiz tehlikede değildir. Ben tehlikedeyim. Eğer Andonov'un bununla yakından bir ilgisi varsa... öylesine gelip kapımızın zilini çalmazdır. Benim mahkeme konularımda niye bir gelişme yok? Biraz sabırlı ol. Bu kadar ağır suçlarını kayıttan silinmesi oldukça zor. Eğer sen sıkıntılıysan... ben şahsen Faruk'la konuşurum. Babamla? Harika. Böylece kendisine bu sihirli hapların İstanbul diskolarında nasıl ortaya çıktığını açıklama fırsatı yakalarsın. Bana meydan okumaya kalkışma. Bana gergin görünüyorsun. Biraz rahatla. Caro, sen en iyi televizyon izle. Veya daha iyi kendine bir akşam yemeği hazırla. Сядай, колега. Сядай, не се срамуй. Къде си, бе, Ганю? Тук са. По света и у нас. Разбрах се, още се учиш от свинята майка, верно ли? 15 години работа в системата се някакви приятели са останали, нали? Наскоро изгоря един склад. Живо ме интересува кой е драснал клечката. Какво имаше в склада? Учебни помагала за част по химия. Нищо не съм чул за сега. А има ли начин да чуеш? Начини винаги има. На старите пари ли работя? Доста беше на абонамент, сам минаваш на хонорар. Колко? Колкото си изработиш. Ще поразпитам нагоре-надолу, все нещо ще излезе. Ми иди да поразпиташ. Щял да поразпита напред-назад. Не го отписвай, брат. Даже няма представа, че гущера ни е ударил. Дръж го близо до себе си. Дай му някаква работа, нещо. Охрана. Нали това работи бившите ченгета? За какво ми е, бе, Росене? Заради римляните, брат. Римляните.
Казали са, дръж враговете си близо, а ченгетите още по-близо. Римляните. Ти се изпикай. Андонов се осрал. Жестоко. Иска среща. С мене. Ей. Това как те кара да се чувстваш? Силен. Браво. Улицата има нужда от нов бос. Силен бос. Скоро, Джаро. Скоро това ще стане. Антонов няма да пусне кокъла толкова лесно. Трябва да си го вземеш сам. Не те разбирам. Какво искаш да ми кажеш това? Крайно време е да му преместиш офиса. В Орландовци, бе. С изглед към военна рампа, бе. Мога да го уредя това. Но кой ще поеме разходите после? Не те разбирам. Нали като изчезне Иво, ти обираш овациите. Що ти плащам? Така е. Нали знаеш, че безплатен обяд няма, Чаро? Странна птица, той е гущер, бе. Добре, ай. Намисли си една сума. Удвои я. Полученият резултат ще ти бъде изплатен в чист турски хероин. Остави бутилката. Заповядай, кока. Не е готино да пиеш сам. Какво правиш тук? Няма ли да ме черпиш на уиски? На малолетни не сервират. Кой искаш? Шефът ме тормози след този случай с турчина. Ей. Иска да знае в какво съм се забъркала. Каза, че около мен постоянно стават съкатойци и пречат на бизнеса. Ами разкари се от него. Не е толкова лесно. Шамарите ги търпя, но нещата се влошават. И как точно искаш да ти помогна? Вече не искам. Чакай да видиш. Хайде после. Какво има? Искам да задържим гущера. Мисля, че ясно изразих мнението си относно гущера. Имам сигурна информация, че той е отговорен за палежа на лабораторията. Я пъти. Откъде? Знаеш откъде. Не ти ли е хрумало, че твой верен приятел лъже само защото Иво Андонов иска така? Случайно да ти е хрумало, че не лъже? Май Русен Гацов и компания искат да им ударим по едно рамо. Не можем да оставим гущера безнаказано да вилнее и София. Няма да правя акция, само защото на Иво Андонов и на Росен Гацов така им е удобно. Ясно ли ти е? Това е чистинат.
ти забранявам да се виждаш с Росен Гацов. Полица, се на документи, ако виж. Старши, някакво нарушение ли сме направили? Рутинна проверка. Излизай! Аз ще ти дам номера му после. Бе, на тая има ли нещо, бе? Какво да има? Не я ли виждаш? Ходи странно, говори някакви супер странни неща. Абе, тя да не е почнала да взима пак. Аре, бе, брат, ела при нас. Тък му говорим за твоята шефка. Нема нужда, мерси, Кук. 7 е добро число на чорбата. Кука, бързо! Бе, дай му звук. Джипа на Иво. Инцидентът е станал преди час. От разследването и МВР за сега отказват. Коментар по неофициална информация става въпрос за кървав атентат с цел разчистване на сметки между силови групировки. Сега си еба майката. Да, бе, Нишев. Да, точно така. Вече тече разследване. Добре. Шефе, викал си ме. Сигурно си чул за инцидента на околовръстното. Искам ти и Киро да се заемете с случая. Разпитайте свидетели, ако има такива. Окей, заемаме се. И разберете, чии са тия джипове. Сърцето. Ще ти взема в плен. Кажи нещо, бе. Плешив. Кой сега е шефа? А? Как си, бе? Кой роди схемите сега? А? Знаеш ли? Виж. Спокойно. Оставаш в бизнеса в най-добрите ръце.
Ей, момче, как си, бе? Как си, бе? Събуди се. Штижан, бе. Штижан, дрова, бе. Ще закусвам с тебе, бе. Няма да бъдеш спокоен. Казвам ти за 100-тен път, търсих навсякъде. Потънал е в дън земя. Значи не търсиш където трябва. Намериме ли гущера, намираме Иво. Няма да намерите Иво. Вече е мъртъв. Май си си говорила глупости, моля ти се. Ако някой искаше да убие Иво, ще да го убие още на място. Нямаше да го отвлича. Не падам от тебето. Аз също не падам от тебето, Ния. Така че спри да говориш глупости. Ако баща ми е отвлякал Иво, няма да ми го върнеш. Как да знаем кой е отвлякал. Аз знам! Моля ти се, успокой се. Всичко ще бъде наред. Обещавам те. Не разбирам какво толкова се сдухваш. Просто не съм свикнала да виждам майка ми с друг мъж, освен с баща ми. Ами свиквай. Супер, много ми помагаш, Мартине. Нормално е майка ти и баща ти да се срещат с други хора. Не знам. Чакай малко, ти ще говориш в множествено число. Каза майка ти и баща ти. Да не би и той да се среща с някой? Нямам представа. Лъжеш. Баща ти не е от хората, които си споделят личния живот. Значи не отречеш, че си има приятелка, така ли? Ало, дъщерята на Ченгето. Стига се филмира. Трябва да затваряме. Много рано. Имам да пиша доклади. Айде ще строим утре. Чао. Леко е пич, ще ги скъсаш. Носиш ли ми парите? Нали ти ги дадох вече? Не ми се при на Расен, казах ти, че магическото храп ще струва двойно повече. Добре, само не ми скачи така, след 2 часа ще дойде тъпите пари. Сега? Леко да не се порееш. Сега, бе! Бе, от тук стячи кик. Шефе, относно престрелката на... Късно. Тодор Петров. На 14 години, ученик във втора английска гимназия. Тази сутрин е наръган с нож в двора на училището. Умира от кръвозагуба по пътя към болницата. В джоба на момчето са открити няколко магически хапчета. Искам незабавно да арестувате извършителя. Киров, ти се заеми да разбереш откъде Тодор е взел хапчетата. Мартин и Тодоров, вие се заемете с гущера. Искам да знам къде произвежда, как разпространява всичко. Искам резултати. До утре. Казах ви 100 пъти. Не го познавам и този ден, въобще не съм бил там.
Абе, камерата те е снимала на 2 преки от двора на училището веднага след инцидента. Наясно ли си в какви война си нагазил, а? Искам хубаво да си помислиш какво ще ми отговориш, когато дойда следващия път. Ясно ли? Нищо няма да каже. По-добре да прекара нощта тук. Утре може да поразмисли. Никой няма да го чака да размисля. Мога ли да вляза при него? Опитай. Може ли чаша вода? Може. Преди малко ваш колега беше тук. Аз съм по друг въпрос. Нямам нищо общо с убийството на това момче. Кой те е питал? Виж, аз знам, че си невинен. Знаеш ли, че в момчето, което не си убил, са открили от магическото хапче? Не знам какво е това. Така ли не знаеш? Как така изпечен гангстер като теб не знае най-новия хит на пазара? Не съм гангстер. Ми изпяха друга песен. Излъга ли са ви? Спортуваш ли? Боксът е чудесен спорт за подрастващи. Знаеш ли каква е първа стъпка за успешна кариера? Откъде взимаш хапчетата? Не знам за никакви хапчета. Втора стъпка. Спаринг. Много силна музика, бе, брат. Нямате право да нахълтвате така. Ами оплачи се. Ти като не ще бе лекал му пръст. Дай. Кои сте хапчета, бе? За първи път ги виждам. А сега? Как ти е зрението? Подобрява ли се? Не знам откъде идва хапчето. Стреляй. Чакай! Всеки път ги взимам от различен човек. От различно място. За първи път работя така. Често ти казвам, кълнави се.
Всички си мислят, че Гущер е новият шеф. Колко тежко е положението? Повечето дилъри вече работят за него. Намери лабораторията. Иво не е там. Работата си тече нормално, а Гущер се явява за по час-два. Ако скоро не направим нещо, ще изгубим улицата. Взимаш ножа и почваш да режеш наред. Грубо. Искам всеки, който си мисли, че Иво е минал на парчета. А ти какво ще правиш? Ще измъкна Иво. Как? Има и предвид, че ченгетата също душат около Гущер е магическото хапче. За сега са на тъмно. На парчета. Всички на парчета. Аз ще се погрижа за останалото. Здравей. Имаш ли време за един обяд? Каниш ли ме? Да, най-официално. И после най-неофициално ще ми изоставиш по време на обяда. Извинявай. Съжалявам. Изглеждаш уморен. Да, напоследък имам доста работа. Един от най-близките ми се е забъркал в такава каша, че просто не знам как ще го измъкна. Всичко ще бъде наред. Имам време за един обяд. Закуска в кревата. Искам да те погледя. Може да е нещо важно? Зори, чакай. Зори, чакай! За какво ме на Гущера да отвлича Иво? Защото е изтрещял грандоман и защото Джаро го води за носа. Не може ли да го застреля на улицата? За какво му е цялата тази дандания с отвличането? Нали ти казвам, брат? Той идиот си е помислил, че е Скарфейс. Сега цялата улица е пълен хаос. При нас е същото. При вас е същото. Ако ме беше послушал и си бяхте извадили ръцете от задниците, сега можеше да се спестим главоболието. Ако си бях извадил ръцете от задника, ти щеше да си с белезници. Искаш ли магическото хапче? Предлагаш ли ми? Не, обаче знам къде го правят. И? Ти искаш Гущера. Аз искам Иво. Тия двамата. Зад нас. Видя ли ги? Да. Чегето. Твоя грижа. Окей. Давай, давай. Какво става, момчета? Всичко наред ли?
Какво искаш? Чува се какво правите пред тази изостанена сграда. Вместо да се чуеш вашите пъти и не задай на въпроси. Айде! Айде! Аре, разкарайте се да не се наложи да пишете много рапорти. Не бе, тук сме се добили. Разкарайте се. Ево вас, пасте. Бог си. Браво. Браво. Не, бе, Гущер. Сега съм само химик. Без трупа. Браво. Пачка, бе. Айде. Какво е? Какво? Майка му да еба. Чудно е, бе. Елате да ви еба майката, бе! Размяна. Ти го ще трябва. Дай ми шеф. Говори. Аз съм. Играем ли? Искам да чуя Иво. Изпи ги всичките. Твоя човек срещу моя човек. Утре в 10 мола на Цариградско.
на Санджаро. Юто си. Се обадим Джаро, ще се в налично 10 минути, ще го убие. Още разминава. Си го помисля. Странна работа. Кое? Липса ли ти улицата? Какво ще го правим химика? Имам планове за него. Кока? Нали искаш гущера? Довери ми се, брат. И чакаме тук. Да, на огънче, брат. Дайде, дайде. Ако още един път, само още един път разбереш, че си пипал брана, ще ти отворя черепа, ще си изпиква в него и пак ще го затворя. Някакви въпроси имаш и тук. Merhaba. Ne oldu? Bugün Bulgaristan'da dostlarımla konuştum. Caro'ya ait evraklar mahkemedeymiş. Bunun için de sen emir vermişsin. Onu kontrol altında tutmamız bizim için daha iyi. Anlamadım. Ne demek istedin? Bu. Bunu camiye mi sokacaksın? Bunu bir gece kulübünden satın aldım. Burada İstanbul'dan. Caro. Bizim teşkilatın pozisyonunu ve etkisinden yararlanarak Türk piyasasını amfetaminle dolu taşırmayı. Bu zaten senin fikrin değil miydi? Benimdi. Ama sen yasakladın ve ben dinledim. Ama lakin senin eski dostun sözünü dinlemedi. Oğlum, senin asıl anlamadığın mesele şu. Caro'ya karşı kanıtlar bizim ihanetimizi sağlayacaktı. Ama onlar mahkemede olduğu için bizim kontrolümüzde değil. Tamam, hadi girebilirsin. Görüşürüz. Абе, Гацов, какво прави тук, бе? Не сме ли на лов за гущери, бе? Какво става, бе? Стойте в готовност. Чакайте моята команда. Какво става, брат? Ела, голем газарц. Кон, багажник.
Марко, какво правим? Моят човек при теб е. Добре, действаме. Марко. Бука! Я да видя дали мога да направя едно кръгче с тази каруца. Дай ми ключове. Действаме, действаме! Дай играта! Дай ни мърне полиция! За втори път на точното място в точното време. Това е багажник. Рано или късно си го взема, нали знаеш? Следващия път. Извинявайте, че ви безпокоя, ама вие ли духата без пари?